bad boy. Търсиш си белята, рататата. Искаш да съм твоята секси лейди. Oh yes, come on baby. Oh yes, come on baby. Oh yes, oh yes, come on yes, come on yes, come on, come on, come on baby. И да, правилно ще прочита заглавието на клипа. Днес ще реагираме на Русалки. Шибания сериал на Вивиана Ачкова. Ще реагираме на тези два епизода от тази простотия. Тази идея буквално ми бъде преди малко, след като ми излезе видео за този сериал в TikTok и просто си към това няма как да не се реагира на него. Ще реагираме на два епизода днес. И ако има интерес, ще продължа с реакциите, докато изгледаме шибания цял сериал. Погледнете това с колко? 53 епизода, чак ще не виждам. 53 шибани епизода, копе. Да ви майде, почваме. За съжаление, видял съм само тази част. Тази част по принцип ми е излизала и преди. Това е толкова кринч. Но поне мога да е забавно. Айде ви. Ще му дадем шанс. Ако е интересно, на всички ще е интересно. Ако не, просто... Нека ви. Просто чак, че ми пада маската. Айде. О, не. Я, кои са тук? Най-яките момичета от кои са. Айде бързичко в час, ще ви пишат някоя забележка. Бата тия колко са грозни и двете обаче. Аз се дигнал това, какво е? Това поладие? Не пола, това не знам какво се води, аз съм малко тъп. Ето тук, копе. Ето тук. Баси майките. Ще идвате ли на голямото парти на Дари? О, чакай, забравих, че не сте поканени. И да бяхме покани, нямаше да дойдем на кипнеското ви парти. Яко, я се обади. Най-здръстеното от целия выпуск. Актьорска игра просто... унесе левел. Тия пичове имат отвратителна актьорска игра и това е толкова зле едитнато, че просто наистина това буквално се е правилно с капката, защото е правилно с капката. В смисъл, коя минута тогава искаме да вестрата. Погледнете. После ви километри, че това е правилно с капката, ама няма че не. Започвам може би с критиките твърде рано. И забравих да се смея. Толкова си забавен, вау. Айде си, бутанячко. Това е май новото момче по улица? Къде? Готине! Ти какво ме гледаш, бе? Дали си мислиш, че пак имаме шанс? Аз пак, сякаш някога съм си го мислил. Ама то си е тъпото за теб. Ти си ми бившия. Вау. Чудо ми писва, май забравяш, че аз те зарязах. Ти ли, бе? Кой? Здравейте, аз съм Боби. Как е, братле? Аз съм Иван, това са Вики и Дарин. Тези двете даже не трябва да знаеш имената, и аз не ги знам. Здравейте. Здрасти. Абе, вие още ли сте тук, бе? Айде изчезвайте бързо. Ето още тук. Стига си заобяла, мила. Ще ти излязат бръчки. Офар, не се занимаваме с това. Кои бях тези момичета? Задръстенячките на куса. И ние трябва да ги търпим за жалост. За огромно съжаление. Погледни, Ева сигурно пак ще ходи да плуване с този смешен кринджев костюм. Живея за този костюм, нямам търпение да я снимам. И тя също ли плува? Май, да ти кажа. Говорил с нея 2 пъти през цялата година, ама... О, супер, радвам се, че се запознахме. Чао! Чао! Виж ги, пак ни коментират. Писна ми вече. О, те и тук ли се натресоха, бе? То е едно спокойно място, няма без тия задръстенячки. Бате, това е ганото снимаш с маска. Просто ако искам да се печеш, примерно, около кото ме застърбира, могаш тут 50 неща им на главата. Фак, извинявай се. Чакай, идвам да снимам! Остави ги, няма да им обръщаме внимание. Като критика към момента, няма. Просто актьорската им игра е слаба. За момента това е най-големия проблем. Ама да ви майде. А не толкова. Ей, вие сте от моето училище. Боби, здрасти. Разбрах, че и ти плуваш. Искаш ли някой път да излезнем заедно? И аз си го мислех. Така ли? В смисъл, тук ще си го помислех, да е. Ти като каза. 3 момичета в един кадър в момента, пичу. Добре, супер, значи се разбрахме. Чао! Бяхте много сладки. Да, много сладки. Изложих се пак, се едно съм го проучвала цял ден. Малко, може би... Не. Добре беше. Всеки много те харесва. Лили, извинявай много, баща ми ще ме убие. Един ремонтен ключ съм изгубил, може да го помогнеш да го потърсим някъде тук в лодката? Чакайте, Демек си използват тия език, те има какво? Демек и си използва нейното. Аз си мисля, че дори това е променено. Окей, интересно. Добре. Бата, тази маска, ако падна, ще им път чукача. Как трябва да изглежда? Не го намирам. Чакай, аз ти помогна. О, мага, той сега ще ги поздравя в водата, я.
Сладки, кажете зеле! Ай, чао, момичета. Баща ми каза, че тази лодка е развалена, така или иначе трябва да се отърва от нея, подарявам ви я. Не е смешно, свалете ли от лодката веднага? Иначе какво? Иначе ще продължа да ти развалям лодката. Ти ли си ми я развалила, бе? Ти ли си му я развалила? Да, не мога да понасям тоя. Добре дошла в клуба. Ще ви говоря на Това е тая Виншо, нали? Май така да скажеш, да. ястрите! Остана бе, Иване, май новата метелка тебе те пранкна, не ти нея. Чува да ми писва. Започва да ви писва, брат. Това си е тяхната крилата фраза и тук ще я ползват добре. Ти си новото момиче, била съм с теб част от биология. Не знаеш коя съм? Да, даже искахме да се запознаем с теб. Нали, Ерго? Можеш ли да караш лодка? Да, спокойно, мамо. Какво става? Ами... Заклевам се, мога да карам тази лодка, обаче мисля, че ми свърши горивото. Ти го дали си, сега какво ще правим? Ще плуват. Откъде да знам? Тази лодка дори не е моя. Браво! И на къде? Как? Какво? Суша. Не сме някъде на открито море. Остров! Каква суша? Там няма жив човек. Тая ще се добереме някак си поне. Ти си луда! Не може! Не може да ходим там! Луди ли сте? Това е супер страшно! Добре, просто гребете. С кое да гребат, ако не знаем. Остане 100 часа, докато докараме тая лодка. А ти Майка, е тъмно! каза гребете и те плуваха. Окей. Добре, спокойно. Много ме е страх. Изобщо Като не ми е този спокойно. остров. Хайде, момичета. Окей, към момента не е чак толкова трагично, както предполагах, че ще бъде, което ме изненадва. Тук трябва да съм честен, ама да правим. Още сме на първия епизод, има още много. Лодката, за нищо не става, няма хора. Спокойно. Не ми е спокойно. Хора, тук минават рибари през цялото време, се ще ни вземе някой утре. Утре. Не ми се пренощува тук. Си буда рибари, комари минават. Какво правим? Какво правим? Кажи ми, ходим от часове вече. И ти от часове се оплакваш. Да, нормално. Кой ни докара тук, а? Вие Някой може да в шофира лодката. лодка. Аз мога да шофирам, вие вече бяхте в Браво лодката. на те, браво. Заради теб сме тук в нищото. Да ни изядат. Там май нещо свети. Единственият начин да се преберем е да преплуваме, хора. Моля ви се. Там наистина нещо свети. Аз не мога да плувам. Това е на този остров, нали? Аз не мога да плувам. Айде. Няма как. Не ми като не мога, плуваш ще удавиш. Не, аз няма да мога да вляза. Лили, довери ми, сега съм ти най-добрата приятелка. Не мога да плувам, как ти спомням? Много обичам да моля те. Хайде ли ни? Искаш ли да спиш? Спокойно, погледни колко е плитко. А не може ли вие да изпивате да се върнете? Не става. Добре, лека нощ. Айде, моля ви се. Айде, Лили. Виж, плитко е. Не става по-надълбоко натам. Само дали трябва да преплуваме до там. Хора, седите ли това? Хора, вижте луната. Това е нещо като H2O сега, си дам сметка. Бати кринджи купа. Окей, айде видим епизод 2. Някак са тук какво ще станат русалки и какво. Предполагам. Русалки епизод 2. Защо не се чува нищо, бе, брат? What? Това бъгна ли какво? Какво стана, копа? Чакай. Слушай. Проблема се с слушалките. Появи ли слушалките ми, а? Да. Просто началото няма звук. Добре, и какво тук ти ще най-русалки? Окей, тази част явно ще бъде скипната, защото нищо не се чува. Мисля, че ми е бъгнал слушалки. Че са ми бъгнал слушалки. След това вода ще се превърнахте в русалки. Тихо, ставка в другата стая. Какво ще правим сега? Как ще ние в съдове? Как ще се къпем? Как ще излезе навън дъжда? О, Боже Господи, човек, това е най-якото нещо, което някога ми се е случвало. Колко ли бързо ще плуваме? Колко ще си задържаме дъха? Хора, трябва да се върнем до този остров сега.
Според мен звучи странно, че се съгласявам с Лина, но май трябва да се върнем до острова и да видим поне защо се превърнахме в такива същества. Русалки! Приличаме точно на русалки! Русалки не съществуват. Това е най-гадният ден в живота ми, няма да се върна никога там. Що става на тая? Но ще е разстроена, нормално. H2 от Тему, буквално. Кажи ми, че поне ти ще дойдеш с мене. Отиваме. Я виж ти, кой е тук? Oh yes, come on baby. Добре, тук го има това, окей. Абе чакай бе, шега си правя, ти пък си луда. Виж ги бе, точно с тази селянка, бе. Как пък точно тази ще я харесвам? Мале, колко е токсик, какво защо се развелих с нея? Спрете да се карате, дайте да изгорите тази. Ей, селянко е амбициозна. Тръгвай си. Това е нашето кафе. Ще ме оставите ли на мира? Какво като съм тук? Ами пречиш ни? Не, няма да се махна. Като преброя до 5, искам да си излетяла. Времето тече. Какво направи, бе? Ти ли го путна? Не съм го путнала аз. Добре, тия са хем такова русалки, хем споведители на водата. Като в Аватар, окей. Ти ли беше, бе? Какво беше това? Ужас. Не знам в това в H2 да ви... H2 май скаш това да са русалките, май не помня, не съм гледал. Като съм бил на 7. Да, звучи зле. Гледал съм буквално един епизод на тази пресетия. Някой, в който го гледа в коментарите да ми напише в оригинала могат ли да контролират водата или само тук, че си го измисли така. Давай, Вики, да си ходим. Давай. Защото това беше готино. Мале, знаеш ли колко дълго си задържахме дъха? Да, беше уникално. Стигнахме чак до острова, знаеш ли колко бързо плувахме? Хора, и аз искам да ви кажа нещо. Знаете ли какво мога да правя с водата? Какво? Бабе, човек! Бабе! Уникално е. Това е лудост! Макар че хора с тия сили сега, ако някой ни види, да ни вземат в някаква лаборатория или някой цирк да ни вземат. О, боже, какъв цирк, бе! Това ти ли го направи? Това аз ли го направих? Да, бе! Вау, тя замързи бутилката с вода. Може да пробваме. И ти ли, човек, и ти имаш сили! Добре, шибаните звукови ефекти са отвратителни. Само това не мога да кажа сега. Не. Моля те, дай да пробвам аз. Талантлива съм. Та, все едно се копа, така да се чува. Окей. Може би вече е замразена водата. Да, затова. сигурно. Да. Вероятно. Да. Хора, можем да кажем на някой. Ти луда ли Ти си? луда ли си? Как ще кажем на някой? Това е нашата малка тайна. Добре, ами тогава, как ще измия съдовете пред мама? Как ще ходя на море? Да, ти, ами аз? Кариерата ми на пловкиня се състипа. Добре, вие и двете имате сили и двете не спирате да се оплаквате. Буквално осъзнавате ли го това? Аз даже нямам сила, как не съм казала. Защото сме правили нещо сериозно до момента. Ти само бездействаш. Бездействам. Окей. Отивам да продължавам с моя приятелнически живот. Вие може да си намерите друга приятелка. Няма предвид. Знаеш. Добре, сега да го кажа, изгледах 2 епизода на това и сме мога да кажа, че не е чак толкова трагично, както си мислех, честно казвам. Нека видим коментарите. Тето, то си е H2O, само че е българска версия, варат. И ви да го кажем от TV Express. И ви тему, както искаме. Нека видим този коментар. Здравей, аз съм че гледам филмишка тъпица. Ти това Велико качи вчера за Русаки, епизод 2 вече мина 19 часа. Фак, това са шибани фенове на тази мърла, окей. Добре, H2O. Ще гледаме явно. И поне нещо подобно на това. Нещо подобно на това, сигурно, не знам. Добре, благодаря за гледането. Ако желаете да реагираме на епизоди от тази простия, пишете в коментарите. Тъй че да, си следващия път. Чао!